По-мощен ли е S25 Ultra спрямо S24 Ultra и колко точно? За да разберем, ще направим два теста. Един на процесора и един на графиката. Започваме с теста на процесора. Забелязваме, че още докато се изпълнява, 25-цата напредва по-бързо, но нека изчакаме и резултата. Цифрите са убедителни. На Single Core имаме около 1000 точки разлика в полза на 25 Ultra, а на Multicore около 3000. За да разберете защо това е толкова впечатляващо, технически процесора на 25 е по-мощен от M2 чипа на Apple за MacBook Air и задминава с над 1000 точки чипа на 16 Pro Max. Сега да продължим ултра теста с графика. Натоварваме на максимум GPU-то на 4K резолюция. Виждаме числата и тук. Цялостен резултат от 6141 срещу 4893. Имаме категоричен победител. Пиши в коментарите какъв друг тест искаш да направим.